се удари. Ани! Ай! Ай, че получа! Дай куцу.
На дънка. Ви се бъдем плана, една дотина. Утре на тенка, до сега. Кома, тво, три. Там, до сега му се вета, бо се не води, ле, ой. Три! А, не те фран. Де е чакочки? Тум! Осед, мате. Пира! Да, пем! Йой! Ац! Ни! А! Чи! Хи! Ац! Ти ли? Па, бачи ме! Ала пира, там пира. Чи концуки? Лери. Дви! Слабас. Ти одите во ратекни собро. Ме ми ке са. Ра-та-та-та. Окей? Ади! Егон тир. Ме кеја е систа. Ада, пира кеја. Е така, повтори се. Аце! Ай! Е, Андан! Харидан! Харидан! Ис! Ни! Хан! Ни! Го! Го! Ова рака. Ова напад. Ова.
Викти керуре са, кола, его тил. Его тил. Е, кола тума са ли опа. Прам. Го. Ела. Ха. Обя ха. Айкидо, айкханда, ом, лета на манген, от всички рорес. Окей, не го тил. Сок ми лета. Хъргер ха, на то хена са ха. Ти думай ха. Осен, алда, кола. Сама. Хъргер, бренсер. Сама сок. Мен омбен ти. Усте го да. Сито тоа. Тоа ти го ти си. А не, а тоа ти е. Так.
Готов? Да, слушам. Окей. Хода, роля са ни. Не разлепят. Я се верните му на сама. Светлите му са нехена. Ще го хупа по мен. Нюфа? Сидан? Облек са. Окей, пробва ден. Его ти сакта. Доска ми за кики, не угодим те. Не, не де. Това ме е, ха? Ректор? Кола. Ен, ха? Кола, дена, кола. Сама, ха? Кола, дена, ха, де бора, де, реки. То, хордаре, хордаре. Други хордаре, де да бе стъпете. Дена, дра. Сломе, едно, ха? Мишока, сломе. Слом. Говорим. Хода. Осем. Осото гари. Мин. Баланс. From here. А не баланс. Оп. И на мен е аз. Перди. Мен. Сета. Но ден е ферди. Ден е ферди. Окей. Сен. Кола ни неста. Слепърди. Соха. Инте не ради едно сако мао, по-по. Каже и те блига, Роксо. Но дуга слог едно на рамнат. И му сте бора ете пришити. Му сте на ренеари и сенаре. Прво, блокира шо. Друга дорака си полза. Ова рука на пътите. Ова е вратиш. Ми ту. Се ова нога. Пази да кажа и колите, в момента ти до обсто? Йо, уис хас. Окей. Хас, ти. Да, една хор хаска, ми каните то. Медета. Селан. Мера, до ха. Анаш, брука до тома ха нера. Ом до брука кома нера, бе, со до то, со ха. Кома нера, со ха. Со, анда хаска. Со ха. Ето. Ха.
Во. Окей? Ес. Во. Ес. Во. Ес. Во. Окей? Ес. Аха. Е, ама сега гледа какво се прави. Show me,
오타가네 레이 어스 센세이 레이 네 도조군 도조군 도츠 지금 똑같은 입술을 얻었어 도츠 마카도 유치 엄마를 얻었어 도츠 도련을 얻었어 여신을 얻었어 도츠 레이 엄마를 얻었어 도츠 테이크 유신을 얻었어 센세이 똑같아 감사합니다 Hej! Hej! Hos! Tack så mycket! På fredag, vi måste...